Наръчник на Мартин Томов за оцеляване. Загубих се някъде. Не знам къде съм. И понеже камерата беше в мен, реших да снимам. Току-що си измих зъбите. Клечка за дей. Ще се храня с охлюви. Хайде, и съжалявам. Ох, извинете. В момента се къпва, извинете. Защо сте в кадър? Здравейте, трети ден. Нямам какво да ям. Защо не сме снимали втори? Изгубих си камерата. Къде ли има толкова много храна? Къща, път, хора, намерих измъкване! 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 Страхотно! Хайде! Това е път! Това ли ме някой? Ехо! Пие ми се вода. Чешмичка. Дали е толкова чисто? Чиста е. И поне си измих ръцете. Снимаш ли? Добре, това беше наръчник за Мартин Томов оцеляване. Нямам представа как се изгубих, но снимах страхотен клип. Дано ви е харесал клипа, абонирайте се. Имаме фотограф, Атила Живкова. Тя е най-яката и най-яката. И всичко най-най. До следващия клип.